Астмата се смята за алергията на 20 век, като у нас близо 500 000 от населението страда от тази болест. За съжаление, обаче Бургас се нарежда в челните позиции с висока заболеваемост от бронхиална астма. Най-вече при децата. Само за година с 10-15% се увеличила заболеваемостта, каза доктор Жени Стоичкова, детски пулмолог на кръгла маса, организирана за превенция на детската астма. Възпалението при астмата е остро, хронично, с което се бориме, и при нелекувана астма може да се стигне до ремоделиране на дихателните пътища, което води до трайно увреждане на структурите, хронификация на процеса, необратима и инвалидизация. За многото боледуващи деца от бронхиална астма оказващи фактори се явяват най-големите замърсители на въздуха на града – Кроношпан и Лукойл. За вредните емисии, които те изпускат, и за постоянното обгазяване на града от тях, телевизия TV Mix неведнъж е сигнализирала компетентните институции. Но действия от тяхна страна няма, затова резултатът е такъв. В Бургас децата боледуват предимно от бронхиална астма, която в някои случаи остава хронична, категорични са специалистите. Те съветват пред първа възможност децата, които често боледуват, да се водят на планина, за да се избегнат осложнения. В най-хубавият град за живеене в страната, рисковете за децата и възрастните са основно мръсният въздух и запрашената среда.